И да, здравейте, аз съм отново Дон DCM и American Boy DCM1 и тук сме сега за представя Ninja Mode на F2012 с някой отбор от по-долните дивизии на Англия. И да, ние ще бъдем с отбора. Ето го стадиона. Така. България. Board difficulty ще бъде на аматьор. И така. Сме готови. Ще се борим за промоция и ще получаваме по 1000 паунда на седмица. И да, явно с това ще завърши епизода. Представете ми играчи, това бях аз, Ronaldo DCM и American Boy DCM, но до най-среща.